Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте! Вие гледате предаването Видимо и невидимо и това е рубриката Отвъд фасадите. С мен Мариана Мелничка и нашия нов гост днес. В дългогодишния ни поход през десетки български градове за преоткриване на архитектурни ценности и забележителни личности, което всъщност е проектът на Нов български университет с двутомника Къщите говорят, се срещаме с моя съавтор Александър Геров в ролята му на фотограф с изключителни личности и в съвременния ни живот. Професионално посветени на сродна с нашата мисия. Днес имаме щастието да бъде мой събеседник, един архитект-художник, който увековечава счетка и бои някои от сградите, запечатани и от фотообектива ни, но експонирани от него на стативи в рамки, а не само върху страниците на книгите. За най-новата си галерия от акварели ще ни разкаже самия архитект Белин Молов, русенец от знатна фамилия с говореща къща в София, който е и урбанист с международна квалификация и опит, особено в разработването на Европейската харта на градовете. Но българските градове радва най-много с художественото си творчество. Ето какво ще ни покаже и разкаже архитект Молов. Благодаря за посещението. И аз благодаря за вниманието. Наистина темата, на която е посветено това предаване, е тясно свързана с моята идея да направя изложби и да направя информация за сградите на образованието, на просветата. Това са читалищата, училищата преди всичко, разбира се, библиотеки и така нататък. Нещо, което започва през нашето възраждане, още преди освобождението и в продължение на до Балканската война, общо взето е един приоритет в всяко едно населено място. Което ни е запазило. Точно така. Във всяко село, във всеки град, най-хубавите сгради, това са сгради, освен църквата, разбира се, това е сградата на училището и сградата на читалището, което е един феномен български. Всички го знаем. Уникален е наистина. И то дава отражение и върху по-късната статистика, доколкото ми разказват и за... Да, да. И тук бих искал да кажа нещо, което е много важно, много любопитно и много трябва да го знаеме. След освобождението България е малко повече от 3 милиона население. Училищата в България са толкова, колкото са и сега. Е, разбира се, сега има училища с 1000 и повече ученици, но общо взето като бройки са тези. И като предназначение на сгради. Предназначение. Да. Във всяко село, училище и училищно настоятелство. Това е много важно според мене. Ангажираните с образованието хората. Ангажираните, защото те са хората, които събират даренията. Много от тези сгради са направени с дарения. Поканени са и много интересни, големи майстори, не само от България, но и от Чужбина. И след това ще ги споменеме навсякъде. Това съчетание на дарители и архитекти е уникално. Точно така. И още един любопитен факт. Още 1891 година, в световен аспект започват да водят статистика на грамотните хора по държавите. Още тогава България се появява в тази статистика като една много бързо просперираща държава по отношение на образованите или на грамотните хора. През 1911 година в казармите, момчетата, които са влизали в казармите, в България са били
по-грамотни от тези в Италия и близки до, по статистика до момчетата в Австро-Унгария. А уникално. Сега като започнем да говорим конкретно за обектите, ще видим и колко училища и гимназия са направени девически. За момичета. Да, много рано е почнало образованието на жените. Това е, това е нещо, което си струва в началото. Едно от първите училища, да. И педагогическите училища са били насочени главно към момичета. И като става дума за педагогическо училище, не можем да не започнем с прочутата даскалоливница в Елена. И да ни я покажеш на снимчицата. Да. Ето е на снимката. Това е първата картинка, с която започваме. И това е рисунка. Това е моя рисунка. Автентични акварели. Да, точно така. Много интересно да споменем тук е името на големия просветител Иван Николов Момчилов. Един човек от Елена, който по-късно учи гимназия в Атина, а по-късно по препоръка на преподавателите се вероятно получава и стипендия. Да. Организира първото честване в Елена на Кирил и Методий през 1859 година и учи в Одеса и така нататък, но той, важното е, че той поканва за първи учител в даскалоливницата Петко Славейков. Име даскалоливница произлиза от идеята на Петко Славейков. Да, какво иска да кажа? Да леем даскали. Това е училище, дето се леят даскали. А тези даскали, които се селяли, са първата генерация, голямата генерация на просветителите в България. И архитектурата на тази къща е все още възрожденска, малко българска, рустикална, докато постепенно в следващите минаваме към заемки от европейските стилове. Да. Но още в началото тя вече паметник на културата, който и до днес в момента е музей с една много интересна експозиция. Но да минем на следващата картинка. Това е от същото време. Това е, днеска се казва, живият музей в Куприщица. Това обаче е едно и те се считат за първото класно училище. Да, всички искат да са първите. Първи да са празнували Кирил и Методий. Прекрасно е. Това е класното училище. Аз имах щастието тази година на 24 май да открия изложба на тази тема в Куприщица, в класно, в живия музей. И в други градове го правиш, така че това е много важно. Но специално тук, кое много ме впечатли. Всъщност, сградата в момента се използва като нарича се живия музей. Това значи, че в този музей не само се ходи да се гледа, но се ходи и да се прави. Те имат, да. Младите хора те отиват по най-различни поводи. Имат си кръжочни, имат работилнички. Да. И много е вълнуващо. Много вълнуващо и как много как тичат са и от околните населени места. Виждала съм ги с очите си, пристигат автобусчета с носи. Много е приятно. Така. Тук трябва също да споменем обаче Хаджи Ненчо Палавеев. Това е голям Куприщинския благодетел, както те го наричат. Голям на него име се води и читалището, което по-късно ще... И паметника, който прави после за загиналите. Страхотен благодетел. Така. Третата сграда е също... Тя е прекрасна. Сама по себе си е прекрасна. Това е така нареченото Дановско училище в Перущица. Виждате, като архитектура, това е като една пловдивска къща, прекрасна, обаче тук е преподавал Христо Груев Данов, един е основател на издателската дейност в България. Всички знаят, даже по-скоро го знаем като Христо Герданов. Да, точно така. Обаче всъщност го познаваме. Той е всъщност основател на училището и едновременно и по-късно тук
функционира и читалището Петър Берон в Перущица. Днеска тази сграда, както ще забележим по-нататък в изложението, повече от тези прекрасни сгради, тези училища, са музеи. Жив музей и всъщност всичките са жив музей. Слава Богу! Защото там е библиотека, там се стават събития, празници. И научни изследвания се водят. Много научни изследвания. Точно така. Копривщица специално много се развиват научните изследвания. И се връщаме отново в Елена. Елена, да. Това е по-малкото и по-старото училище от гимназията, което за нещастие в неговата история два пъти изгаря до основи. Тук обаче искам да спомена нещо, което е много съществено от съвременна гледна точка. След последния пожар, преди няколко години, започна всъщност през 2019 година, започна по проект на трансгранично сътрудничество България-Румъния, реставрацията на училище. Аз като човек, който се занимава с тези неща всъщност основно, да, мога да ви кажа, че това е една от най-хубавите реставрации, най-грижовно направено, най-автентично. В момента то е галерия, художествена е галерия. Много красиво. Да, то самото много е като красиво, рисунка. Много вече е рисунка, самото е като обект. В непосредствена близост до дъскалоливницата, в целият този ансамбъл между трите църкви в Елена. И тук, както и да ми прозвучи, и тук преди две години имах да, с подобна. Важното е, че хората имат нужда от тези картини, имат нужда да видят живота си претворен от художник. Да, аз също мисля, че това едно е да го покажеш на снимка, друго да го покажеш така в интерпретацията. Така е, това личи и от нашите книги, в които ти участваш със свои рисунки, и съчетанието на фото, снимката и рисунката е много интересно. Да, и следващото е нещо вече съвсем национално значимо, много важно, Априловската гимназия в Габрово. До ден днешен това е един истински действащ център на просвещението, на образованието. Историята е толкова аналогична, както с останалите, но тук вече имаме и познат велик автор, архитект. Това е Оста Генчо Кънев, големия от Рявна. Този човек е съизмерим, а той е работил с Колюфичето. Двамата, макар че Колюфичето е 27 години по-голям от него, но двамата са работили заедно на Беленския мост. Те имат мостове заедно. А точно пък така. Генчо Кънев, освен тази гимназия, даже преди това прави във Варна катедралата, вторите по големина църкви. Варна и Видин толкова си съперничат коя от двете църкви е модерна, по-висока, другата по-голяма. От архитектурна гледна точка, модерна архитектура. На времето, да. Той решава, всъщност осъществява проекта на Василий Маас от Одеса, който всъщност е направил проекта на гимназията. Да. Но Генчо Кънев е учил в Одеса и успява да реализира този Какво обект. Движение на интелекти и на творци? Знаете ли, Штъкали наистина, са из цяла Европа и Русия. Просто е невероятно. Понякога, само като си представя как са се придвижвали. Днеска сме в Габрово, имаме някакво събитие, след няколко часа съм във Видин или след това мога да бъда и в Пловдив. Нали? Така е. Как са го правили? И при тебе това е реалност. Как са го осъществявали това нещо? Заедно с чертежите си, с всичко, което е необходимо за работата им, с учебниците. Знаете ли, имало един много важен регулатор, много ми се иска да го спомена. Да, вярата, да. Религията. Тези хора, е мотивирала всичко, което са правили, и обикновените майстори, и обикновените изпълнители, те са правили перфектно нещата или са се стремяли да ги направят перфектно, защото са се чувствали на морал. Наблюдатели. Наблюдава ги отгоре. Наблюдава ни, да. И те са отговорни да направят така, както трябва
всичко. Религията е поставила морала, не е необходимо непременно да се я практикували, но тя е налагала определен морал. По-късно тук трябва да, нали, всички знаеме за всъщност благодетела и дарител, основателя на гимназията Васил Априлов. По-късно се построява и паметника на, през 35-та година. И всички година. Интелектуалци са минали оттам. Всички интелектуалци. Строителите на Нова България са били възпитаници на тази гимназия. Искам да кажа, че и днеска продължава да е специално слава в Априловската гимназия. Така. Е наистина един много важен духовен център. Но отново попадаме на един друг обект, който също човек когато разказва, някакво чуди, се чуди какво да каже, кое е по-голямо, кое е по-малко, всичките са велики. Тук също говорим за благодетел, за търговската гимназия, която носи името на Димитър Хаджи-Василев, своя благодетел, която пък е направена от един архитект австро-унгарски, обаче роден в Букурещ. Петър Паул Бранк. На мене той ми е много скъп като спомен, защото съм израснал в градината пред неговото голяма забележителна сграда, доходното здание, където е и театъра, където е и читалище Зора в Русе, където е и хотела Булевард на времето. Така прочутото доходно. Той е оставил... Значи, това е... му се чувства на много места в България. Да. Освен това, той е направил, нали, и гимназията в Свищов. Освен това, търговската гимназия е знаково гимназия, място. Освен това, днешното италианско посолство, когато той го е правил, е било австро-унгарското в историята. Да, в София. Знае, че през Първата световна война австро-унгарите сменят посолствата. Продължаваме нататък. Към Разград. Към Разград. Към един от... Как да го окачества? Той е също австро-унгарец, той е и пак роден в днешна Румъния, в Сигишоара. Това е Фридрих Грюнангер. Да. Грюнангер е, може да човек да го сложи редом с един от най-големите български архитекти, съвременник негово, Никола Лазаров, защото Грюнангер има множество сгради и в Русе, на друго място, в София пък. Те по някой страшно път са си предавали проектите ли? Нямаше ли нещо такова? Някакво взаимодействие има помежду им. Разбира се, че има взаимодействие. Да. Тогава хората са слибно много са се уважавали. Не са си ревнували творчеството. Точно тия. Така. Но за Грюнангер две много така... Да не подминем другите забележителни... Ще отидем веднага, но в Разград, когато прави... Той идва в България съвсем млад. Отива и става главен архитект на градски архитект на Разград. Построява тази гимназия. Обърнете внимание, тя прилича страшно много на тогавашните училища в Кембридж. Точно това на Кембридж, е бутич, да. Да. Отиват след това, отива Фердинанд, когато завършва сградата, вижда кой го канят в София, веднага за предводен архитект. Какво прави в София? Той първото нещо, западното крило на двореца и множество други. И къщата на Яблански, и синагогата, и така нататък. Но нямаме време велики за подробност. Велики архитекти, които са пристигнали в България, защото имало площ за строеж. Ти най-добре знаеш. Обаче, имало и мотивация, защото тук в една среда, която ги приема, която им сътрудничи, която ги поощрява. И това продължава и в началото на 20 век. Ами Грюнангер е живял тук почти до края на живота си. След като се е пенсионирал, си е направил къщата в Залцбург. Като Софийската. Твой роден град, не го отминавай. Музикалната гимназия. Ние сме още на Силистра. О, Силистра сега. Още. На Силистра. Силистра, това е педагогическото училище. Девическа. Първо е било девическата гимназия. Ето тук се хващаме на каква сграда за момичетата, които се учат, освен на наука, се учат и на това как да бъдат съпруги, домакини, майки и така нататък. Прекрасна сграда, която има много интересна история също и много знаменит и нейния автор. Това е един полски архитект,
Едвин Пиатрицки, който всъщност по-късно в Русе прави почти половината градска улица. Толкова красиво си я нарисувал, че аз вече си я имам в къщи на стената. Това е нещо забележително, като пейзаж от Силистра. Във времето, когато Силистра и Северна Добруджа минава под румънско така управление, това е била общинската сграда на Силистра. Да, запазена и сега е галерия. Да. Много добре е запазена. И отиваме на Русе. Това е музикалното училище, така известно. Старото музикално училище. Всъщност, също много интересна история. Тук виждате до училището или до това, което е било тогава, е протестантската църква. Протестантската общност, първо и нейният пастор Вангеман, решават, че трябва да се направи едно сиропиталище за децата в Русе. Училищното настоятелство от протестантската църква правят този дворец с помощта на Удо Рибао, един много известен архитект от тогавашното време, и в сътрудничество, разбира се, той работи заедно с един български инженер. Забележителна сграда, която има такава много тревожна за сега съдба, дано наистина да я превърна в музей. Тя вече е реставрирана, времето на земетресението пострада много, но идеята тук е това да стане музей на нумизматиката, и то най-големия музей в Европа на нумизматиката. На картината ти изглежда оптимистично, обещаващо оптимистично, надеждащо оптимистично. Нямаме време, но трябва да ви кажа, да отскочим до аула изписана и продължава да бъде така. Тя е и параклис, аулата на сградата. Тя е като Сикстинската капела цялата. Хайде да отскочим до Свищов, да не пропуснем преди да слезем на юг, по-на-юг към Копривщица. Читалището Еленка и Христо Аврамови. Трябва да минеме още една сграда в Пловдив и ще кажем за Свищов. Ще прескочим, ако Пловдив, се налага. Да. Това е също много важно. Това е Девическата гимназия в Пловдив. Автор е Йозеф Шнитер. Този Йозеф Шнитер е също като Грюнангер. Това е архитекта на Пловдив. Всичкото това време той е прекарал целия си живот също в Пловдив. И гимназията много е много европейска. Много това е прекрасна сграда, но също тогавашния митрополит на Пловдив с местната общност, включително с Христо Геданов и всички други благодетели, решават Имали са идея да правят църква, обаче решават, че тези пари е по-добре да ги посветят на момичетата на Пловдив и да направят девическа гимназия. Страхотна история. До ден днешен това отново е галерия. Виждате какво предназначение имат днес. И сега минаваме набързо през читалището, едно от първите читалища в Копривщица. Също тук трябва да споменеме от дарителя Палавеев. То носи името му днес на Палавеев. И е непосредствено пред, всъщност това той, и от това читалище се ражда и живия музей, за който говорихме преди малко. Две великолепни, три величествени читалища, да не пропуснем. И сега отиваме в Свищов, където отново се връщаме на Петър Паул Бранк. Той е автора на това читалище, но тук трябва да споменеме Кирил Аврамов, един дарителя, който дава парите и поканва Петър Паул Бранк да направи сградата. 200 000 златни лева на времето е дал, обаче замяна на това пък е кръстил и читалището на децата си, на Елена и Кирил Аврамови, и до ден днешен то така се казва това читалище. Една от най-големите забележителности, недалеко от гимназията в Свищов. Точно от среща. Точно това от среща, близо до центъра, до общината и да не пропуснем и отиваме
Шумен. Веднага на Шумен. Защото това са величествени сгради. Шумен и Брцигово. Ами тук историята е много интересна. Значи Христо Тодоров, който е бил шеф на читалището, то съществува преди да се направи сградата, става кмет на Шумен. И той решава, че за Шуменското читалище, което е едно от първите, след и театъра, и Добри Войников, да, и всички тези знакови събития. И Ломското, за съжаление, да. Нямаме. Секър и Дунавския. Да. Но тук първото театрално представление, той кани един французин, негов познат от младежките учебните години, много известен архитект в Париж, Жан-Антонин Мерсие, който пристига и вижте тази сграда, може всеки да си я представи и в Париж, навсякъде, и в Виен. Точно, съвсем европейски вид. Великолепните читалища в България. До днес си функционира като читалище. Да, и театрален салон до неодавна, с забележителна завеса. И да се сбогуваме. И накрая ще се сбогуваме с нещо, което е от нашата съвременност. Значи, по случай 75 годишнината на Априлското въстание, това вече е през 51 година, след, нали, в новото време, така да се казва, така да се каже, в Брацигово решават да прекръстят читалището на Васил Петлешков и да построят нова сграда. Тази сграда е построява един архитект, който аз имам честа да познавам още от моите млади години. Стила се запазва. Стила е същия. Днес като прилича страшно много на Габровския културен център, като с тази амфилада към сградата. Знаете ли, аз бях съвсем скоро също, миналата година, по това време. Всъщност там би имаше поредната изложба. Да, в това място честваха годишнина на читалището. Трябва да ви кажа, че то е фантастично, функционира много добре, с много инициативи. Направи се един голям форум сега наскоро, също посветен на образованието, на защитата на културното радостно наследство, че са живи и на тези идеята дейности. В бившата гимназия в Брацигово, която е възпитавала майсторите, строители, която е, по-скоро е било техникум, строителен техникум, отново да се възвърне и да бъде национално училище за подготовка на кадри, значи, които се занимават с реставрацията на културните много интересни сгради. Неща. Това е за... Трябва ни още един час, но така или иначе трябва да приключваме. Това беше всичко във видимо и невидимо отвъд фасадите. И благодаря ви, че бяхме заедно и за вниманието, с което ни слушахте. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото в Facebook. Можете да ни гледате по национална телевизия БНТ, канал 6, Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус, Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13 Русе и БАЦ ТВ Петрич, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. До следващата ни среща, нали пак ще ни гостувате?